Мащабни демонстрации на Дюпон растителна защита в ключови райони на страната. Бяла Слатина край Плевен, село Градище до община Левски и село Гавраилово до Сливен. Опитите в Бяла Слатина бяха изведени с помощта на регионалния представител на компанията Маргарита Петкова. За справяне с плевелната растителност в пшеница Дюпон растителна защита излиза на пазара с нов хербицид. Хербицида се нарича Умнера и е трикомпонентен. Ще бъде без аналог на пазара. Хербицида Умнера покрива всички проблемни плевели, като изключително добре се представя при борбата с лепката, както и теменушката. Друго характерно за този хербицид е, че без проблем се справя с самосевката от технологични слънчогледи. Друго, което е много характерно и което смятаме, че е основно предимство на този хербицид, че изключително добре се справя с самосевката на Clearfield рапица. В ранни фази от развитие на културата и дори днес е нощи през есента, разчитаме на отличен контрол спрямо самосевките от рапица, които са от така наречената Clearfield технология. Новият хербицид Умнера беше презентиран и пред земеделски производители от района на Сливен в село Гавраилово. Той е с три активни вещества, за които ние сме приложили – метсулфурон, метил, тифенсулфурон и флороксипир. Този продукт Умнера е с насоченост изцяло да работи срещу Clearfield рапична самосевка. Именно това поле сме го подбрали с предшественик рапица, технология Clearfield, за да покажем на земеделците и както е видно от резултата, че контролираме по този начин рапичната самосевка още от самото начало. Ефективни решения за справяне с плевелите в пшеница и слънчоглед Дюпон растителна защита представи в землището на град Славяново край Плевен. Агропроизводители на това място за пореден път се увериха и в безпогрешната генетика на хибридите на Дюпон Пионер. Много от земеделските производители от района на община Левски също успяха да се убедят в добрите резултати от схемите за растителна защита на фирма Дюпон. За опазване на слънчогледа от икономически важните плевели, Дюпон растителна защита предлага експрес технологията. Нашите клиенти знаят, технологията експрес съвместно с семената Пионер е наложена. Дюпон предлага продукта експрес в експрес хибридите на Пионер. Това е по-толерантната технология. Знаете, продукта експрес се прилага в 4 грама на декар. При хербицида експрес имаме изключително добър контрол на всичките проблемни плевели в посевите с слънчоглед. Изключително добре се справя като проблемни плевели, като паламида и свиница. Друго характерно за този продукт е, че при него може да се направи корекционно третиране при вторично заплевеляване или при по-напреднали фази на плевелите. Демонстрационните опити продължиха при земеделските производители от област Сливен. Дюпон Пионер и Дюпон растителна защита събраха клиенти в село Гавраилово.